Миналата година в Женева Opel представя екологичната версия Ecoflex на избрание за автомобил на 2009 на Европа и на 2010 на България Insignia. За разлика от досега предлаганите подобни версии, това не е маломощен и спънат автомобил, а мощен и високоефективен модел. Задвижването на Insignia Ecoflex става от 2-литров Common Rail дизел, покриващ изискванията на стандарта Euro 5. Той има максимална мощност 160 конски сили и максимален въртящ момент 350 Нм. Ако се налага в режим Overboost за 15 секунди, може да се разчита и на 380 Нм. Скоростната кутия е 6-степенна механична. Екологичната Insignia се ускорява от 0 до 100 за 9,5 секунди и има максимална скорост на движение 218 км в час. При това средният разход на гориво е 5,2 на 100, а емисиите на въглероден диоксид са 136 грама на километър. Отличната економичност и екологичност на Opel Insignia Ecoflex е постигната благодарение на някои промени, свързани с аеродинамиката. Коефициентът на челно съпротивление е снижен от 0,27 на 0,26. За целта е добавен гъвкав елемент под предния спойлер, монтирана е нова радиаторна решетка, допълнително са заоблени аглите на калниците и предните колонки, чистачките спират в друга позиция, осигурявайки равномерен въздушен поток над покрива, монтиран е спойлер отзад, променени са ръбовете на задните светлини и на задната броня, оптимизирана е формата на носачите на окачването, монтирани са пластмасови елементи под резервуара и пред задния мост. Добавен е елемент в задната част на вратите, който отвежда въздуха пред задните колела и още много други. Всички тези промени са направили екологичната Insignia най-тихия модел от всички произвеждания до сега. През месец март ще ви разкажем дали всичко изброено е вярно, тъй като тази година пътуването за автосалона в Женева ще направим точно с този модел. А какъв по-добър тест от това да пропътуваш с натоварен автомобил около 5000 км?